От това, което съм видял, има различни типове хора, по мои наблюдения. Единият тип хора са хора, които залагат на работата, на якото бачкане, на ще дам 150% от себе си. Когато съм в училище, ще уча, ще съм 100% фокусиран, ще стоя на първия чин, ще дам всичко от себе си, когато отида в университета, ще направя същото на работа и така нататък. Нали? Стила е бачкам до откат. Има и друг тип хора, които са, ако мога така на разговорен език да се изразя, схемаджи. Схемаджиите са хора, които търсят преките пътища в живота, които се опитват да намерят заобиколен начин, само и само да не минат по утъпканата пътека. Нали, това е начинът, по който те някак намират себе си. И няма правилен или грешен начин, по мое наблюдение. Едни хора успяват, защото са от единия тип, други хора успяват, защото са от другия тип. Но има един трети тип хора, които са схемаджи, които се научават, че ако бачкаш много, резултатите са много по-добри. И най-успелите хора, според мен, са точно такъв тип.